Здравейте всички от Guns N' Robots, аз съм Бонк и сега ще говоря за апдейта, в който вкараха Shield, няколко ребаланса на базугите, което включва: ако си използвате всички куршуми ако стреляте, да кажем, сте заредили с тези куршуми на базуката и ги стреляте всички в играта, ще ви изненадат, което има драстична промяна вече на парите, как ще се отношават и за различните части имат различна цена за поправка след битка. Малко са ги вдигнали, което е горе-долу добре, защото ще накара другите играчи да стегнат повече и ще трепат много повече, а не влизам битка, да не плащам за поправка, какво ми пука там мала бала да кемпят и да се крият, което е пълна трагедия. И според мен това ще премахне кемпането, защото ако почнеш да се криеш, няма да спечелиш много, ми ще си на загуба. Така, това вече драстично са ги променили, вече струват по 360 лева само. Ако си с двете, така като мен и ги стреляш по всички куршуми. Поправката на ако си с Shinobi тяло Zipline струва, и така глава, ако ти щупат абсолютно всичко, струва 250. Добре, няма значение, сега да поговорим малко за бъдещите апдейти, нещата, които са вкарали в играта. Така, не са вкарали много неща в играта. За този апдейт вкараха полевият щит, който след малко ще говоря за него. И тялото, хеви тялото Раптор, което има завитлива проходимост, доста добра ръкодемност, много е леко и също с сравнително добър спид, със сравнение колко може да носи и какви неща може да му свършите. Зиплайна го направиха да е по-бавен, вече е 16 км, ако си такъв като мен. Да, взето малко го обърнаха за различното тегло на работа. Така, сега полевият щит. Полевият щит има доста броен, както виждате, трябва 15 секунди, което понякога ме изнервя, защото просто трябва да чакам 15 секунди повече, докато убия някой. И да, той ще служи нещо като антидевайс за абсолютно за всичките минигъни и роботи. Защото когато го поставите между вас и един от минигъните почват да мислят, че още даже не ви стрелят, не се опитват да стрелят по щита. Или не знам, ако стрелят по щита, значи няма ви вземат кръв тече. Служат нещо като антидевайси, което админите казаха във форума, че ще добавят още антидевайси за абсолютно всеки девайс от това. От всички бъдещи и сегашни антидевайси ще има и ще има и антидевайси. И какво друго? Играта мисля, че и намаля популярността от последния апдейт, вероятно защото повечето хора реджат, но да, това е доста по-честно вече. И аз първоначално щех да щупа нещо, защото бях само на загуба първите 15 игри и не ми вървеше много добре, но след това като свикнах и доволен съм. И да, сега ще ви покажа абсолютно всички неща, които имам. Ето ги. Може да ги разгледате. Да. Това беше от мен, това беше за този апдейт. Не е това. Ще говоря малко и за миналия. Значи тия неща сега, ракетните установки, както си им вика минигъните, доста добре се представят на бойните полея, зависи ако как ги комбинирате. Може да комбинирате една такава с едно такова и направо размазват. Защото мен баяма бият с такива, особено. И да, ако се питате, може да ги сложите едно в едно, ако натиснете едновременно копчетата. Да, може да го направите това нещо. Да кажем, че на някой сте му щупили краката. Това върши страхотна работа. Няма смисъл защо си хавите куршумите. То ще ви го убие. Или ако някой
Да, виждам, че тук има ребаланс на времетраенето. Преди траха много повече. Преди траха, мисля, че 300 секунди. Мисля, просто така седяха на полето, докато някой не ги изчупи. Но да, когато убиеш човека... И да, когато убиете нещо за девайсите, когато убиете човека, който ги е поставил, или робота, няма че както искате го наречете, те спират ефекта си. Тоест, ако някой е поставил мини, вие убиете този човек, който е поставил мините, колкото и пъти да минете между през тях, няма няма да ви повлият или да гръмнат или нещо такова, освен ако някой от други отбор просто ги взриви. Това вече ще ви нарани. За минигъните, ако убиете човека, който е поставил минигъна, той директно спира да ви стреля и просто седи с гънат, докато не му изтече времето. За полевия щит аз не мисля, че е правилно. Когато убиеш човека, той просто така ще седи като обикновен щит. Предлагам над мините, когато убиеш човека, той просто да се сгъне и след време просто да се скрие. Което мисля, че ще бъде добавено в следващия апдейт. Този апдейт има няколко бъга. Ето сега ще ви ги демонстрирам. Опа, фак. Да, има няколко бъга. Значи сега, ако сте с две базуки и обикновено ако имаше някой там сега да го кажем на тавана и вие така го стреляте отдолу, заради радиуса на поражение, вие щяхте да му вземете демидж, но малко по-малко, мисля, че 25% по-малко. Което сега е невъзможно. Значи може ако някой е зад стената, ако стреляте по стената да му вземете демидж, но не когато той е над вас, което няма никаква логика. Се надявам след това видео все пак нещо да направят по въпроса. И по отношение на това тук, ако не сте забелязали, да, тези неща се чупят. И да, става пълен мрак, когато ги чупите всичките. И специално за това място предпочитам предлагам на админите да добавят още няколко тук Huge Resupply пака. Те ще ребалансират, нали, енергията, но все пак тук още няколко ребаланса на енергийни, как да го кажа, дропове, които когато примерно искаш да тестваш колко минути може да стреляш, за да поразиш абсолютно всичко. И с енергийно оръжие, просто така да миниш и да си вземеш, да ги заредиш, а не да чакаш постоянно. И също да добавят още една стайчка за ракетите. И в тази стайчка, която да включва движещи неща, които да стреляш над тях, неща, които да си използваш Blast Radius. След това още една стайчка, която да тестваш различните девайси, да кажем щитът, която да те стрелят разни неща. И ти да слагаш щит там, да гледаш колко е издръжлив. Там малбал някакви такива неща. И да, това беше от мен, това бях идеите, това беше ревю на този апдейт. В описателно ми се е страхотно дропнало. Това няма значение. Поздравете кокошките от мен. И да, до следващото видео.